Известен съм с много имена. Мажагас Шпага, Ел Мачо Гато, говорещият с лече. Аз съм котаракът в чизми. Свети фасули. Ти, изстреляй ме. Останалите, ускорете темпото. Хей, великане! Хей, искате ли да видите нещо готино? Граз, и аз бяхте върхът! Приятно прибиране! Лека нощ! Още ли сте тук? Добре, добре! Още един номер! Наричам този Легендата никога няма... Нова история от приказния свят на Шрек. Аз имам лоши новини. Ти умря. Докторе... Успокой се! Аз съм котаракът в чизми! Аз имам 9 живота! А колко пъти си умирал вече? Наистина не ме бива по математика. Ола, сеньорита! Обичаш ли гаспачо? В това има ли морски дарове? Котката винаги пада на краката си! Вижте! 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 И после днес имаше великан. Това колко прави към... 4? Това прави 8 пух. Как ще изживееш последния си живот? Щом ти остане само един живот, ето това го прави специален. Тази есен... Карай, перо! Изживейте всяко приключение. Бой се от мен, ако смееш! Като за последно. Златокоска и трите мечки, престъпна фамилия! Ти трябваше да си мъртъв. Е? Нямаш засечка. Когато се съюзя с теб, нещата се объркват. Вярвай ми. Трябва да му вярваш. Виж тези очи. Наричаш това сладко? При това сладки. Всичко става много сладко. DreamWorks. Котаракът в чизми 2. Получава ли ми се? Спри. Само ще си докараш херния. 16 септември. Само в кината.